Казвам се Хитко Вачев. Професор съм по средновековна археология. От десетилетия проучвам историята на средновековната столица, царстващия град Търнов. В съзнанието на българите Търново си остава историческата столица. Но ще започна от един абзац от един роман. Град е онова място, в което има стара част. През него минава река и когато сутрин минете по улиците, мирише на кафе. Историята не е само учебница, историята не е само книги. Звук и светлина пресъздава всичко това, което имаме като национална памет, като незгоди, които сме преживели и оптимизма, който лъха от българския народ. Едно от най-големите богатства на Търново и символ на Търново, това са хората. Като народопсихология търновци са горди хора. Когато вървиш по улиците, по които са вървели емблематични за българската история личностите, не можеш да не приемеш част от тая национална гордост. Много обичам да съзерцавам Търново от Арбанас, защото то лежи като разположено на длан, особено пък в вечерно време, когато светлините на града дават една много феерична картина. Реката, осветените мостове, блестящите куполи на църквите. Никога няма да се уморя да вървя по улиците на този град, защото винаги, зад всеки ъгъл, откриваш винаги по нещо ново и се чувстваш както свързан с него, така и като откривател в собствения си град.